Давай, давай. Хайде, давай, давай. Сама трябва да станеш. Ето, готово. Едва му го измъкнах. Този сняг е доста силен. Доста силен. Дълбок е. Отпечатък знаеш ли как се прави на снега? Не. Е така, лягаш сега по гръб и разперваш ръцете и ще стане отпечатък. Хайде. После ще ги вземеш котетата. Браво. Не е станал хубав. Вземи котенцата. Сега е по-хубав. Айде стани, сега ще ходим на хубаво место. На по-чист сняг. Вземи си там котетата. Сега ще виж какво става. Вземи котетата. Ей ги там. Направи се отпечатък и от котета. Да. Стана истински скала. Ето качи снега. Виж сега. Лягай тук, тук. Тук ли? Да. Верно е като крила. Айде става. И да го видиш сега. Видиш ли сега? Като орел е вече. Готово. Айде да видим сега, моля да намериш къде е ти котетата. Ето почна да ги настъпва. След малко няма да ги намериш. Да, ето. Намери си. Къде си ги намерил? Само едното. Стига си тъпкава, че второто няма да го намериш. Стой сега. Къде? Чакай, да може да го намерим. Леле ти гледа на какво е станала. Искаш ли пак? Взима я, няма повече да заравяш, ще изгубиш. Прибери в джоба. Да, аз да ги прибера. Ти ги прибери по-добре. Ела ходим на слънчица малко. Искаш ли да правим пак ангели? Какво да правим? Пак ангели. Ангели ли? Да. Ево, добре. Ги носики до там вода. До там водата. Ела ще правим ангели, където има повече слънце. Подскачи. Натам. Давай, засилка. Засилка натам и скачаш. Там на слънцето. Идеално е местото. Браво! Готова. Хайде да видим какъв отпечатък има. Още един противоположен. Тук е много натъпкан снега, бе. Затова не става хубав отпечатък. Хайде стани сега да видиш, аз ще направим един. Ела сега да видиш. Ела сега да видиш аз какъв отпечатък си направя. Ела. Ама не, от тази страна, че ми тук развали снега. Тук ще развалим снега. Стой сега така. Оп! Айде! Дай ръка сега. Чакай, тати. Чакай, татко, му остана. Ще развали отпечатък. Я виж какъв е му остана. Аз искам. Хайде, прасни един там до моя. Ай.
стана? Стана, бе, нали си легнал? А на мама как ще? Майка ти не знам дали ще иска да прави отпечатъци. Ела сега бързо стани, той да не го развалиш, виж какъв е хубав. Дори има отпечатъче и на ръкавиците. Видиш ли? Ето го там, там ръкавичката едната. Не виждам. Ето я. Ето там на шапките. Стана е по-хубав, отколкото си мисля. Стана, защото не ръкомахаш с ръцете. Ела да търсиме някъде по-дълбок сняг и слънце. Да. Тичи, бе, там по пътеката. Стана на отпечатъка. Стана? Това са стъпки. Хайде да уния борове там да ходим. Не, тези са много далече. Не са, не са. Там има слънчево петно. Аз искам тук. Тук ли? Сега да видим, зачервила ли си бузите? Зачервила ли си? Леле, показах си снегът вътре. Къде? Ето тук вътре и ми е снег. В яката ли? Да. Нищо, той ще стопи. И ще не мокриш. Голема работа, нали е зима. Дави ръка. Сега като ти влезе некъде сняг, просто го изтръскваш и готово. Така. Давай пак изтръскай. Ма да не вкараш още. Ще вкарам още. Нищо. Браво. Айде сега къде? Айде сега да видим, там ми се вижда хубав. Долния бор, виж слънцето там. Не. Там бе. Там има слънчево петно. Тичи на там през снега. Да. Хайде ставай, бе. Ко стана? Хайде ставай, бързо. Така седящи не стават много добре. Ама защо е седящо? Защото беше седнала. Ела да ходим до хълмчето. Аз отивам до хълмчето. Чакайте ме, виждам. Отваря очите, бе. Чакайте, защото си карах сляг. Нищо не виждам. Отваря очите. Хайде. Аз отивам към хълма. Хайде сега, кажи тук чао. Чао. По-хубаво. Чао. Още.